Кой си държи главата, мамо? Миши! Беби! Бебе! Виж какво прави у нас то дете, какво е силно. И гледа! Зато изямкам! Опс, надолу, не. Тигай се пак нагоре. Тигай нагоре до пичката. Ох, изядох се. Изяждам те. Ой. Какво правиш, мамо? Ой, позай. Кой държи главчока? Кой, мамо, държи главчока? Чакай, мамо. Чакай да сложим камерата. Я да видим. Чакай да ти сложим ръкичките. Какво правиш, мамо? Ой. Ма не е така по коремче. Подпри с ръчички. Подпри с ръчички, бибочка. Ой, ще фръкнеш. Ой.